Намериха 10 от откраднатите картини на Владимир Димитров, майстора, и са арестувани двама, които са съпричастни към кражбата. Това съобщи вътрешният министър Младен Маринов на извънреден брифинг в Министерски съвет. Произведенията на изкуството са намерени в антикварна къща в столицата. Задържани са двама заподозрени за извършеното престъпление. Сигналът за кражбата от частен дом в центъра на столицата бе подаден в четвъртък рано сутринта. По случая веднага бе образовано досъдебно производство и бе предприето разследване. Повече информация не можем да дадем на този етап. За нас е добре, че така можем да кажем, че сме спасили част от произведенията на изкуство. Надявам се, в следствие на оперативно-издирвателните мероприятия, които продължават и в момента, да стигнем и до останалата част на откраднатите произведения на изкуството.